Healthy Family днес ще стане онлайн фемили. Не, че от доста време не сме онлайн фемили, когато сме пръснати по цял свят, докато бяхме пръснати. Сега обаче заради онлайн образованието, което стана вече сякаш традиция, на която не се вижда края, действително се оказва, че не можем да накажем децата си да стоят без компютъра, защото те просто трябва да стоят там. Ето такива дни леки семейни парадокси ни накараха много сериозно да погледнем в дълбочината на темата и от страната на родителите, и на учениците, и на учителите, и на психолозите. Какво се случва, докато нашето дете продължава да живее в реалността онлайн, включително и обучение? Гостите тази сутрин са Емил Джасим, учител, даскал, даже още по симпатичното. Това е Виктория Стилова, психолог, рейки мастер и още много-много други неща. Да. Много интересна личност, с астрология се занимавате също. По-дистанционно от нас, но изключително главни герои са ни Калина Станева, майка на Боян, който е на 12 години и естествено учи онлайн. Здравейте! Много ми е приятно. Здравейте! Здравейте! Доста често напоследък излизат вицове, свързани с онлайн образованието. От гледна точка на практиката, която Емил вече има, какво е най-честното, веселото или забавното, което си чул? Шегата популярната е, че онлайн уроците са заприличали на спиритически сеанс. Питаме се, Бояне, ако си там, чуваш ли ни, дай сигнал. Бояне, дай сигнал. Да. Така че това кръга на шегата, разбира се, но по-скоро, може би, важното в тази ситуация е, че ако можем да видим нещо положително в иначе трудните времена, е, че ние сякаш заговорихме за пръв път на езика на дигитално родените, така ги нарича американския професор Марк Пренски, на Digital Natives на английски, в една своя книга преди, може би, 15-ти на години. До сега масово ние говорехме с доста тежък акцент този език, като дигитални емигранти. Докато сега вече все повече заговаряме на техния език. И това е добре. От друга страна, пък за децата, за учениците, това беше, може би, последната територия, в която никой не беше стъпил така. Тя беше свещената им земя. Само за забавление, да. А пък сега вече училището е и там. Което е много, да, много вътрешно предателство. Защото те там бягаха, те там имаха своите стаи, своите четива, своите синтезатори. Изведнъж училището дойде, започнаха да се обучават учителките на това как да влизат вътре, т.е. децата да го правят. И, както се казва, оставиха кални стъпки по свещената земя. Това, всъщност, не знам ли съм права, Бояне, като казвам това. Как се чувстваш ти от факта, че компютъра стана място за учене? По някакъв начин е добре, но часовете стават някакси по-различни, по-нови за всички учителите. Но за мен е горе-долу добре, но за някои ученици е трудно. Особено такива, които имат проблеми с интернета, екрани и устройствата. Аз, доколкото разбрах малко преди началото, т.е. сега вече е уикенда, но в края на седмицата си имал онлайн урок по Валдхорна. Разкажи как се случва това нещо. Ами, той се обажда, но имаме проблеми, като звука изведнъж изчезва, плюс това някои тонове не могат да се чуят, защото има диези, които стават по-горни тонове и те не могат да се чуват, но все пак е добре, не е да е супер зле. Калина, Калина, сега майката да каже съвсем откровенно. Аз тези диези по принцип не ги чувам, така или иначе, защото нямам такъв музикален слух. Чувам го, че свири, и чувам учителя, който се обажа в някакъв момент и казва, това беше добре, прави постановката. И аз самата се чудя как изобщо се случва обучението по специален предмет, което на тях в музикалното училище им се налага да го правят онлайн. Но някак си напредват. Учителите са изключително търпеливи и шапка им свалям. Определено това да учиш инструмент през Viber, Skype или някаква друга платформа не е лесно, но в сравнение с това, което беше миналата пролет, когато
започнаха експериментите в онлайн обучението. Сега е много по-систематизирано. Тогава не знаехме на коя платформа. Първо беше в Google, пък после в Zoom, пък всеки учител си имаше някакъв негов начин да се свърза с учениците и беше изключително объркано. Сега са в една или колко, една-две платформи сте, може би? Понякога и в Zoom. Да, все още има две-три. И наистина е важно да имаме работещ компютър и то добре работещ, хубав интернет, който в нашия квартал понякога се губи. И така, часовете са намалени. Аз лично като родител имам усещането, че някакси се претупват нещата. Не е същото със сигурност, но това е положението. Но децата поне са налични винаги. Никой не закъснява за час и така. Хубавата страна на онлайн обучението, че децата са под ръка. Сега съвсем сериозно с психолога. Виктория, в това предаване чухме някои много силни възражения срещу онлайн образованието. Едното беше от консултанта на родители Любов Миронова, която каза, сетивата всъщност не са 5, те са 12, а в интернет са 2-те, виждам и чувам. Днес, тъй като работя с един много малък, млад екип в радиото и те са млади родители, чувах наистина много тъжи неща. Едната майка каза, децата ни посивяха, а другата каза, моята като чу за онлайн образованието, отново се разплак. Те са по-мънички. Защо според вас се случва това? За малките наистина е много неприятно това, че те са изтеглени обратно вкъщи. Защото тъкмо са решили, че това е мястото, което е престижно. Те вече показват, че са големи. И това е място, където те започват да общуват по различен начин. Чувстват се малко по-големи, защото са ученици, не са в детската градина. И това издърпване обратно в къщи ги изолира от тяхната социална среда, от връстниците. Въпреки, че те могат да си говорят, те си говорят в междучасията, въпреки това не си общуват по същия начин. И това, което говорим за сетивата, абсолютно вярно. По тази причина ни е трудно и да чуваме това, което излиза като музика, не само защото интернетът е слаб, но просто не сме настроени по този начин да възприемаме живата музика, да речем, както в случая с Валдхорната. Ни е много трудно и за преподавателя да преподава нещо, което е просто безумно да преподава по този начин. Съвсем друго е емоцията, с която човек работи. Съвсем друго е емоцията, с която учителя влиза в клас. И начина, по който децата възприемат учителя, когато е там, е съвсем различно. Както майка ви, да речем, ако е при вас и ако не е при вас. Различно е. Аз съм го преживяла, докато детето ми учеше в Глазгоу, разликата е огромна. Не можеш да го гушнеш по скайп, не можеш да му спреш сълзите да го целунеш, докато плаче. И думата е тежко, много е тежко. Емил, един учител, който на спиритически сеанс се явява, а не влиза в класната стая пред множество хора. Как се чувства? Ами аз лично нямам това притеснение, защото съм показвал как се работи с такива системи за управление на учебния процес още от 2010 година. И още тогава направих първите опити с моите ученици да работим така. Така че в този смисъл аз не виждам притеснение от гледна точка на това, че когато, разбира се, се използва при присъственото обучение, тогава децата виждат учениците, виждат огромните ползи. На това, че могат да си напишат домашното, докато чакат метрото, или на това, че много по-лесно някак си успяват да се ориентират и имат винаги всички необходими материали на едно място, могат да го намерят без да имат нужда да търсят. Включително така сме правили много пъти и тестове през годините. Така че в този смисъл за мен това не е проблем лично за мен. От друга страна обаче ние трябва да си дадем сметка за някои неща. Едното е, че онлайн образованието все пак все още е заместващо. Нали? То не е основно начин, по който ще се образоваме. Да. То е заместващо и то общо взето е с цел да не е безхич. Аз тук до някъде мога да се съглася с Калина, че може да изглежда като претупване. От друга страна обаче може има и такива и колеги, които се стараят много и между другото се получава така, че по-свитите деца в онлайн среда могат да се изявят повече. И ние наблюдаваме това. Ами, когато беше пролетната голямата карантина, надявам се тя да остане голямата карантина, бяхме разделили класовете на малки групи, за да може да се работи по-ефективно с децата. И всъщност, когато са по-малки групите, се оказа, че деца, които иначе
не се изявяват, показват много повече от това, което могат. Това е от едната страна. От другата страна обаче стои, разбира се, липсата на социалния контакт. Тук съм напълно, напълно съгласен. Аз спомням си моя скъпа колежка, дъщеря е в... беше четвърти клас пролетта, с нейния най-добър приятел са си пуснали скайп или там някаква друга платформа беше и си рисуват тихо, всеки си рисува неговите неща, но са онлайн и от време на време се поглеждат. Тя като беше видяла това, се беше разплакала, защото децата си липсват най-добри приятели. Така че тази среда несъмнено им липсва. От трета страна трябва да имаме предвид, че това ще бъде, може би от тук насетне, нещо нормално от гледна точка на това, че ще превключваме по-лесно в този режим за кратки периоди. Знаете добре, че преди имаше грипни ваканции. Сега, по време на тези ваканции, поне ще се учи, защото тогава не се учиш. Опитваме се да намерим хубавото в тази ситуация. Калина, вие и ние, родителите, но ето ти си в активната така среда на помощ. Попадала ли си в леко нелепи ситуации? Една моя колега беше успяла да реши тест за трети клас по математика, защото той просто почна да тече. И тя, за да не провали детето, го беше решила, за съжаление го върнаха с двойка, с тройка. И той трябваше да наложи се втори път да го мине. Така че, имала ли си подобни нелепи и трудни ситуации за себе си като родител? Трудни със сигурност, но тестовете много ги харесвам. Защото... И ти ли решаваш от тях? Помням си един тест по история на сина ми, за който учихме заедно, т.е. той, карам го да ми чете уроците на глас. По този начин аз си припомням неща, които съм забравила, после ги чета и аз за всеки случай, да съм сигурна, че съм разбрала всичко. И започва теста и аз заставам отзад с учебника, ама не с идеята да му подсказвам, а просто да видя дали всичко ще е наред. И той посяга да говори някакво просто. И аз... Той ме беше периферно зрение как се приближавам леко и само не, в никакъв случай да ми се карше, в никакъв случай да не му помагам. По-скоро ми се дразнеше, че се опитвам да взимам участие в тестовете. Но сега с математиката е по-различно, там ми позволява на воля. Но имало случаи, които и аз греша, разбира се. Но имахме преди малко... Един от позитивите, според мен, на онлайн образованието е, че до голяма степен учител и дете, то е много парадоксално, въпреки че са разделени от екрана, се сближават. В началото си спомням как имаше Боян учители, които го караха да показва домашните си любимци, да описва стаята си. Езика става малко по-неформален, като че ли между учител и дете. И някак си се усещаше една такава приятелска атмосфера. Но днес, не днес, не тогава беше, преди 2-3 дни Боян имаше един много смешен случай с една учителка и с него съученик. Ти ли ще го разкажеш? Да. Да, разкажи го. Естествено беше последния. Госпожата пита съученик, защо толкова шумно при него? И той отговаря, ами имам штурци у мене, госпожо. Това е интересното. И тогава тя, те са ми любимите насекоми, толкова ги обичам. И той, ама аз храня гущера си с тях, госпожо. Ето по някакъв начин, по този, по стаята му, видно. Аз съм съгласна за това с групите, защото имам солфеж и там по принцип сме си по групи и винаги е било по-ефективно, отколкото целият клас, примерно по солфеж, защото точно такъв час с слушане и пеене е много важно да сме по-отделени и по... По-малки групи? Да. Тоест... Да, има такива позитиви, както каза и Емо. А за родителите, защото аз може би към Виктория да отнеса този въпрос и към всички в студиото, макар и дистанционно към Калина и Боян. Напоследък психолози така оформиха някаква тенденция към повишена тревожност на родителите, защото те се опитват, бъдейки вкъщи, хем да помогнат на детето, децата с онлайн образованието. Няма да свържем, пролета беше някакъв шок и паника с овладяването на различните платформи.
платформи и така нататък. В същото време, когато се дигне телефона и се тръгне онлайн срещата в офиса, да не се чува как кипи супата, как връщи детето, как мъжа пита нещо. И овладяването на тези различни роли в едно и също пространство е направило хората доста объркани и тревожни. Да, между другото има такъв опит преди много-много години. Имаше едни такива филмчета на BBC, научно-популярни, точно психологически. Един аквариум с мишки, на които им е създадена комфортна среда. След това разделят аквариума на половина и те започват да се бият до смърт. Същото се случва и с това 24/7 семейството да е вкъщи. И съответно да си пречат в техните дейности, защото ако няма достатъчно пространство и всеки да се отдели в своя стая, представете си 4 човека, двама родители, които работят дистанционно и 2 деца, които учат дистанционно. Пълен хаос. И същевременно, другото, което идва като напрежение, е това, че родителите все пак имат някакво време само за себе си, да си изпълняват професионалните задължения. А сега трябва да ги съвместяват и да помагат на децата през цялото време, защото това са почти двойно часове с писането на домашни дистанционно и изисква много повече енергия от тях, те да работят върху това. Децата им да научат, да чуят, да разберат, докато преди всичко това е оставено на училището на учителя. За малките деца има занимания, за големите те да си помагат помежду си, но родителя го няма този ангажимент. Той отива, излиза 8-9 часа на работа и след това се прибира и ангажимента е евентуално да провери, ако детето има някакви проблеми в училище, или да приготви вечерята, да се погрижи за материални неща. И това, което е необходимо за дома. А сега вкъщи се налага доста повече, освен това, когато са си вкъщи, си представете седмици, месеци наред, много повече чистене, много повече подреждане, много повече изнерване от това, че всеки иска нещо и го иска веднага. И децата, когато са напрегнати в това, че не разбират, не знаят как, поне в началото, а в момента не всички деца все още са овладяли този начин на работа, да си снимат, да изпратят, да си намерят платформата, да си влязат. Въпреки това, въпреки че минаха 3-4 месеца, не всички деца се ориентират в това. И това създава напрежение в детето и оттам в родителя. И обратно. Родителите пък изискват от учителите те да се справят, те да показват на децата, да им обясняват. Да, обаче не всички учители, нормално, са настроени към техниката. И те също се учат, за тях също е напрежение. И въобще всичко това се събира на куп. И дано не гръмне, защото толкова напрежение в една малка кутийка наистина може да докара разводи, нали, след първото вдигане на локдауна, така наречен. От Китай тръгна вълната на разводите, предполагам всичко наред при вас и сте добре. Но така ли е, че ето ти си млад татко и преди известно време Емил написа много хубав статус във Фейсбук за това какво правиш за своето дете и то е само твоя привилегия. Да. И да. Това беше много, много трогателно и ти се отнасяш с огромна отговорност към това. Но това е хубаво. Да. Това е много приятно. Да те представя като моят татко тогава. Ами, по време на голямата карантина, всъщност, аз си признавам, че на мен ми се отрази страхотно. От гледна точка на това, че бях в къщи, в много важен момент за моята дъщеря. Тя тогава беше на 6 месеца и тък му започва да става все по-контактна. Като отношение, все по-реагираща и това беше страхотно. Сега аз по отношение на това какво случва в къщи по време на карантината, мога да видя от двете страни, от това, което аз съм преживял и от това, което виждаме, че родителите преживяват и което родители са споделяли с нас в училището, че са преживели. Първо, че ние като учители влизаме някакси през онлайн обучението в дома на всеки, нещо, което не се е случвало до момента. И виждаме много неща. Виждаме, можем да чуем как бабата вика внучето да обядва, може да видим родители, които забравят и се разхождат голи пред камерата, без дискът минават. Били сме свидетели на семейен скандал, което не е много приятно. Така че много неща стават изведнъж видими за нас като учители. От друга страна си мисля, че да, съгласен съм, че може да бъде много тежко човек да е 24 часа 7 дни в седмицата със семейството си, но от моя гледна точка това е страхотно. И това е страхотна възможност човек да може да навакса. Има много приятели и много родители, които също казват, опознах децата си по начин, по който не съм знаел, че мога. Видях в тях личности, които не съм подозирал.
Разкриха се вселени, които изобщо не съм си представил, че може да са в тези 2-6 годишни деца, например, имам приятел с близнаци. Той казва, те са изключителни, аз винаги съм ги харесвал, но сега още повече ги харесвам. Нали? Така че има го и това. Разбира се, има и трудността, а според мен най-важно в тази ситуация е да се запази спокойствие и да се мисли за времето след пандемията. В един роман на Гюнтер Грас така си бяха чукнали среща 8 часа след края на войната. Така че струва ми се, че това време не е толкова далеч от една страна. Другият въпрос, че може би пътя ще бъде доста дълъг. Може би, докато го чакаме обаче да изживяваме тази възможност. Ти си напълно прав, че ние се сближихме наистина повече с децата си, а и с съпрузите си, аз в моят случай да го кажа. Бяхме подвикнали да си говорим толкова и на толкова различни теми. Калина, при вас и Боян специално, имаше ли го това навлизане още повече в личността на вече пораснали Боян? Това повече време заедно даде ли ви нещо допълнително? И на двамата, и за двамата питам. Мисля, че иска да ме удуши от време на време. В момента гледа леко с такива намерения. Просто ти зад гърба и ти не го виждаш. Но имало и моменти, в които съм се появявала по хавлия зад него и той ме е гледал лошо. Това беше в началото, докато свикнем. Опитва се да бъде по-самостоятелен и аз съм той такава възраст в момента, 6-ти клас е на 12, влиза в на пубертета и някак си аз се уча да бъда вече майка на голям човече, на самостоятелен човек, не на малко дете. Той се учи на търпение, надявам се, към мен. И така взаимно учене настава покрай онлайн обучението. И го чувам, да, успокоявам се, слушайки го как провежда уроците си, как се включва, как комуникира с учителите си. Чувам и кога нещо не е направил и той ми се кара, спри да послушваш. Сложа примерно, това миналия път не го разбрах и не си го написах. И аз веднага се обажам долу. Защо не си го написал? Не си давам сметка, че в момента тече час, например. И такива имало и комични напрегнати ситуации, разбира се. Но се надявам това да поприключи. Въпреки, че той мисля, че така ти е по-добре. Нали? Някой път си ми казва, че предпочиташ онлайн обучението. Сериозно? Да дойдеш в училище. Ами аз плюс това си падам някакси по-домошар, така да го кажем. Но... Ей, PlayStation е по-наблизо, така. Да, да, това ще я кажа. То, защо казва домошар? От тебе ли е научил тази дума или просто иска да каже аз обичам PlayStation-а и не ми се излиза много-много? Не, не, от мен не може да я научи тази дума. Не, това без никакви технологии бих си хотел вкъщи. Някакси си харесвам дома и особено, че тук са домашните ми любимци. Които никой не бие. Да, ето това е един плюс. Също да си работиш от къщи и котката или кучето са ти в скут е страшно успокояващо и вдъхновяващо. Да. Тук в случая са две кучета, които от време на време лаят и те влизат в час и се чуват от учителите. И така, забавно е, но аз като родител смятам, че е по-добре децата да се върнат в час, колкото се може по-скоро. Или и да се редува, и да. Може би това ще е образованието на бъдещето. Някаква такава форма, която да ги има и двете неща. И вече самите учители да преценят кое за тях е по-добре. Това е вече въпрос на преценка на хора като Емил. Да, да, всички си мечтаем за времето, когато ще бъде комбиниран подхода и все пак как да минимизираме щетите, защото Боян е домошар, той има две кучета, хубав дом, прекрасна майка и така, но и татко, разиш, той се старае, но има деца, които са по-мънички, които действително плачат и които истински страдат. Кои са те и защо се случва това, Виктория? Не във всички семейства средата е точно такава. И понякога училището е място за бягство. И място, където децата се представят по друг начин. Там, където не знаят какво се случва вкъщи, те могат да изберат друга роля и да бъдат себе си по различен начин. И най-простият пример. Наистина това, което говорихме за децата, че се изявяват по друг начин, когато са онлайн, това е истина, защото тези, които не проявяват интерес към знанието, те си изключват микрофона и камерата и тя ги няма. И участват само децата, които имат интерес.
ако учителя много се старае да привлече и останалите, може да има едно да, не, добре, и започва едно търсене, аз къде съм и въобще часа къде е. Но и остават само децата, които искат да знаят и които искат да напредват, които се стремят към по-високи оценки, включително към да покажат на себе си и на останалите, че могат да постигат успехи, от една страна. Но от друга страна, аз лично съм чувала коментарите на деца в пети клас и шести клас за онлайн обучението. Не в никакъв случай не искаме, защото тук са ни приятелите. Тук се забавляваме. А вкъщи контрола е на мама, тати, по-големия брат, сестра, на баба, на леле и така нататък. И е различно. Едно е контрола на учителя, но те все пак знаят особеностите на децата и някак си ги пускат да се забавляват поне в междучасието. И съвсем различна е средата, в която те пребивават и начина, по който могат да изявяват всичко това, което искат да покажат. А винаги това съм чувала и от детска учителка, която казваше на една майка: вие нямате абсолютно никаква идея какво представлява детето ви. Защото в момента, в който детето прекрачи, излезе от детската, от групата в детската градина и тръгне към гардеробчетата, то застава така. А вътре детето вилнее и е лидера. И малко тормози останалите. Така че понякога се оказва, че въобще не си познават децата, родителите, затова, нали, опознах си детето. Да, обаче не е съвсем така. Децата вкъщи под натиска и под заплахите на лишенията от материални неща, от компютър, телевизия и така нататък, те са различни. В другата среда няма точно такива заплахи, да не говорим, че в училището отдавна няма точно такива санкции, които да ги накарат да слушат, ако те не желаят. Факт, Емил, кои са най-потърпевшите? Това е много интересно за различните сцени и роли, които децата реално реализират. Но кои са най-потърпевшите от различните възрастови групи в училище, от дългото онлайн застояване? Колкото по-малки са, толкова по-тежко им се отразява. Най-потърпевши, ако трябва да сме съвсем конкретни, са първи клас. Защото те трябва да научат едни много конкретни неща, които са свързани с фината моторика, започват да се учат на специфичен тип социални отношения, но те със сигурност са най-потърпевши. Но така, в нисходящ ред, по този начин вървят. Най-потърпевши са първи клас, със сигурност. И при всички положения в началните училища, разбира се, детските градини, все пак да не изключваме и детските градини. И те градини са вече образователен институция. Да. Но колкото по-малки са децата, толкова по-трудно има сякаш. От гледна точка на дълготраен ефект, от гледна точка не само на социална някаква комуникация, но от гледна точка и на знания и на умения. Така че не случайно в, например, Германия никой не затваря училища и детски градини. Дори при много строги мерки на ограничаване, т.е. много строги мерки с цел ограничаване разпространението на заразата. И общо взето това е принципа, който се наложи в по-големите и по-развитите държави. Че ако се налага затваряне, да, не се затварят детските градини и яслите. И училищата. И то от една страна заради децата, които без никакво съмнение са супер важни, от друга страна заради работещите родители. Защото ние е много важно да погледнем и другата гледна точка. Има родители, които казват: аз ако не мога да работя, ако няма къде да си оставя детето, аз не мога да го гледам повече. Не мога да свържа двата края буквално. Mm-hmm. Тук цитирам родител, с който говорихте. Има самотни родители, нямат роднини, на които да ги оставят и съответно този човек просто е поставен пред някакви невъзможни ситуации. Което допълнително съкътява начина, по който се чувства, защото се събират безпаричие, оплаха за безработица, съответно притеснение, което ескалира върху детето, и това вече е грозната страна на това, за което си говорим. Да. Особено ако детето е с някакви специфични нужди и родителя е сам, тогава става още по-страшно да се справи с това. Несъмнено е така, но дори в най-нормалната на пръв поглед ситуация, двама родители, които гледат едно или повече деца, ако и двамата са работещи, наистина става много трудно. Дори да допълня това, което спомена за фината моторика, това е истина, че реално когато се родят децата, с всяко тяхно движение се формира нещо в мозъка.
И това има значение за начина, по който след това човек дори се движи, начина, по който израства тялото му и начина, по който се развива ума и възприемчивостта към света. Тоест всичките тези сетива, за които говорим, те се развиват. И изискват и педагозите, и в детските градини, и в яслите, и в училище, всичките съзнателно или не работят върху това. Отиваме сега към един финал, който ми се иска да е един такъв по-засмян, усмихнат. Защото реалността се понася по-леко, когато я приемем такава каквато е и намерим своите позитиви в нея. Кои са най-бояне аналоговите неща, които правиш? Защото ти, като посвириш на Валдхорна, нали, то си аналогово. Обаче онлайн урока е дигитален, след което PlayStation и така нататък. Но тези неща, които обичаш наистина да правиш с ръцете си и те връщат към това, което сме като хора. С всичките ни 12 сетива, моторика, докосвания. Докосването е нещо много важно. Ами харесвам, че ако е топло, примерно миналата година, между часовете, като между часите ни са толкова големи, мога да си излезна, дори да си покарам колело. И такива неща, които вече мога да ги правя и в работната седмица, така го кажем, вече мога като... Мисляте ги до твоите неща. Да. И кучетата, които се обича. Като каза да. Финна моторика и два обичам да си за моторията си да си погаля кучето и другото. Или пък сега мога да си гледам цялата... Имам горе-долу хубава гледка. София мога да гледам. Много благодаря за хубави, откровен човешки разговор. По една дума, може би едно изречение за финал. Ние няма да излезем еднозначно от този разговор и не това беше целта, а малко по-дълбоко да погледнем в нещата, които се случват. От една страна, очевидно, те развиват взаимно познание, развиват това, което каза Емил и малко съм си давала сметка. По-голямо внимание към по-срамежливите, по-несигурните в себе си деца. От друга страна, тревожно свръхнапрегнато за родителите и разбира се, семейна среда при някой, която е социално опасна в продължителността на една евентуална такава форма на работа онлайн и учена онлайн. С две думи? Да. Аз доста мислих преди да дойда тук в предаването. Много благодаря, че приехте. И аз благодаря, че ме поканихте. Много мислих и всъщност в крайна сметка установих, че не мога да ви кажа еднозначно нищо, защото всяко нещо в този живот има две страни. Едната, която сега се случва в тази ситуация, е хората да се научат точно на търпение. Другата, да си научат уроците. Това, което се случва около тях, не е случайно и трябва да се научат да съществуват в тази среда. Да си научат уроците и да се научат на търпение. Емил, как ще завърши този разговор? Ами, аз пожелавам на всички да оцелеем, наистина, да излезем от цялата тая каша, живи и здрави, ако може и двете. Разбира се, на първо място живи, но хубаво е да можем да излезем и здрави. След това вярвам, че всичко ще се нареди. Наистина, аз съм оптимист от тая гледна точка. Не съм сигурен до каква степен ще се научат уроците, както вие казахте, но въпреки това ми се струва, че се случиха някакви неща, които ускориха, катализираха едни процеси, които иначе трябваше да чакаме много бавно да се случат. И онлайн обучението всъщност е добра новина. Това беше едно ускоряване на промени в начина на образование за България специално, която иначе нямаше, тая промяна нямаше да се случи още много години. Така че да оцелеем на първо време, след това ще видим, ще се справим. Благодарим. Бъдете с нас всяка събота и неделя от 10 часа. Ще си говорим за здравото семейство, за щастливите хора, за възможностите по истинския начин.